Поскъпване на автомобилните газови уредби отчетоха от бранша, въпреки това интерес от страна на шофьорите има, а причината е в скъпите бензин и дизел. Отиваме в Руси при Наталия Йорданова, за да разберем с колко са се повишили цените на газовите уредби, какви са причините за това и въпреки инвестицията, това по-изгодният вариант ли е за шофьорите. Наталия, здравей! Здравей, Лора. Ние сме в сервис за монтаж и ремонт на автогазови уредби. Иво Пенев е човекът, който е експерт по тази тема и с него ще се опитаме да отговорим на всички наши зрители на тези въпроси. Добър ден, първо. Добър ден. С колко има повишение на цените на автогазовите уредби, погледнато с сравнение година назад, например? Може ли да направим такъв паралел? Повишението е между 20 и 30% за масовите автомобили. И колко излиза една газова уредба като крайна цена с монтажа? В момента за масовите стандартни 4-цилиндрови автомобили около 1400 лева е сумата, която варира обаче според окомплектовката. Но масовата цена е така. Е такава. Какво е поскъпнало? Бутилките ли? Ето тук имате при вас един автомобил, който е за ремонт на автогазова уредба. Другите електронните компоненти ли? Кое е поскъпна? Като цяло всички компоненти са поскъпнали, понеже като всичко друго, там се е дигнала цената от складове и затова и ни трябва повишим цените. Говорихме с вас преди нашето включване за това, че при пандемията е имало сериозно повишение в цените на металите и оттам е тръгнало повишението и на самите бутилки. След като спаднаха цените на металите, наблюдава ли се и понижение в цените на бутилките? Не са. Понижение няма в никакви компоненти, заради това и цената си остава висока. Като предполагам, че с време ще стане още по-висока. Ако трябва да направим една сметка, инвестицията за един шофьор, ако даде 1400 лева, за да си монтира на автомобила газова уредба, за колко време, ако кара на газ, той може да избие тази инвестиция и всъщност има ли сметка всеки един човек, който реши да премине на този вид гориво? Сметка има винаги. Инвестицията се избива за около 10 000 км или една година нормално каране на българина. Се избива и оттам нататък вече си напечалва. Зависи как го погледне човека. Нали? Заради по-ниската цена на газта? Заради по-ниската цена. Разликата е огромна в разликата между бензин и газ. Има ли според вас някакви рискове при шофиране на газ и на обичайния двигател бензинов, с който е дошъл, да речем, вашия автомобил при вас? По принцип има минимални рискове, но то при този автопарк, който караме стари автомобили, не мисля, че точно заради газовата уредба ще се повреди автомобила, така че и то от разликата в цената с тази инвестиция ще се покрие човек ремонтите. Така че за мен е поне оправдано. А как се поддържа една газова система? Какво е необходимо да знае всеки, който реши да си монтира? Желателно е всяка година, ако няма проблеми, да идва на преглед при сервиза, да се огледат връзки, да няма течове, да няма напукани маркучи, да се сменят филтрите. И така, трябва да си има едно обслужване, защото има хора, дето не обичат така, но просто това е желателно да се прави, защото все пак е газ. Да, има ли сезонност в монтажа на газовите уредби и в момента търсят ли ви хората, има ли наплив при вас в сервизите, изобщо тук в Русе? В момента няма голям наплив. Наплива основно е преди отпуските на летните отпуски, които хората преди да отидат на почивка, искат да си монтират, който не е монтирал, тогава има голям наплив. В момента си стандартно, има си пак желаещи, но просто са по-малко. Има ли така възможност при вас да и по-скъпи автомобили, по-съвремени също да бъдат поставени такива уредби или там цената е много висока? Там цената е доста по-висока и освен това не мога да се кара изцяло на газ. Там е процентно горивото, харченето и имат и разход на бензин постоянен, който е според цената, вече там е доста по-висока цената и според класа на газовата уредба и разходът е различен. Да.
А по-щадящи ли са съвременните газови уредби спрямо бензиновия двигател? Защото от преди време така сме чували, говори се, че когато се кара изцяло на газ, пък се поврежда двигателя. Как стоят нещата? Ами то не мога да няма повреди, но при по-съвременните системи има доста алгоритми в софтуера, който позволява да е по-щадящ системата за двигателя. Защото се довпръсква бензин в определени обороти и повече издържат като цяло. Предвиждате ли заради очакваното повишение на горивата сега и войната, която е в Близкия изток, да имате все повече клиенти за монтаж на газови уредби? И ми предполагам, че ще има, да, защото ако се вдигнат много цените на горивата, миналата година така беше. Имаше голям бум на монтажи. А за колко време успявате, когато си подаде заявка автомобила, записвате го за даден ден и час, за колко време успявате да монтирате уредбата и да си прибере колата отново? Един монтаж при нас няма около 2 дни работни. Вече ако има голям наплив, записваме за месец напред. Случвало ни се даже за 2 месеца преди пандемията записахме автомобили за монтаж. И 2 дни човек си взема автомобила, трябва може би да отиде и до КАТ, за да регистрира или има по-лесен път? Не, значи и на пункт за технически прегледи се изважда един талон, но там вече се сменя талона в КАТ. Тоест, лесно, да. Лесно става, да. Благодаря на Иво Пенев за тази информация. Надявам се, че сме били полезни за всички наши зрители, които се колебаят все още дали да монтират газова уредба на автомобила си. Благодарим ти, Наталия, за тази информация. Надявам се, уважаеми зрители, да е била полезна и за вас. А